в българската наука никой досега не е успял да докаже кога и къде е създадено богомилството. Нямаме писмени паметници, сигурни, свързани с богомилството. Аз много пъти пред тази публика на Виделей, някой от вас може да са ме слушали, съм призовавал единствения сигурен паметник, който илюстрира идеите на богомилите, е една книга. И това е Евангелието. Няма нито един източник, който да отрича, че богомилите благоговеят пред Евангелието. Особено пред мистичното Евангелие на Йоан. Затова, ако искате да разберете духа на богомилството, оттам и духа на учителя Бен Садуно, четете внимателно Евангелията. Четете ги много пъти. Не е нужно първите прочитания да са свързани с разсъждения. Постепенно вашия ум ще се просветли и ще открие тайната, която е заключена за думите, за едни прости думи на пръв поглед. Но тези думи са някакси така подредени, че да ни издават тайната. Това е моят призив. Днеска ще говоря за глаголицата, защото според мен глаголицата е продукт на вдъхновението на един красив ум, какъвто е ума на Константин Кирил, философ. Константин Кирил получава титлата философ, защото е изключителна личност. Но не само поради това. На времето, в 9 век, да получиш тази титла, са се изисквали редица неща. На първо място да си много образован и полиглот. На второ място да познаваш древните посветителски практики. От Египет, през Древна Гърция, до съвременността на 9 век, когато се появяват и първите вече полусъвременни посветителски практики, от които се ражда, например, масонството. Другото, което трябва да познаваш, е религиите на всички народи, които са влияли върху световната култура. Това е едно огромно знание. Бих дал пример с един такъв случай. Елена Блаватска, може би някой от вас познават нейното творчество. Препоръчвам ви, ако не сте чели нещо от Блаватска, да прочетете. Може би някои познават творчеството на Джидо Кришнамурти по същия начин. Това са хора, които до голяма степен напомнят она енциклопедична мощ на духа, която има Кирил. Освен това, за да получиш титлата философ, ти трябва да познаваш в детайли астрологията, алхимията и подобни тайни езотерични знания. Един пример ще ви дам. Няколко години след Кирил, титлата философ получава император Лъв VI. За него изрично е подчертано, че е един от най-добрите астролози на своето време. Дори Симеон в едно писмо до Лъв VI го иронизира за тази му слабост, бихме казали, от съвременна гледна точка. Моля? Не ви разбрах. Познай дали ще ви върна пленниците. Това са цитати. А, добре.
Прав сте абсолютно. Радвам се, че помните това писмо. Хубаво, бих искал да обърна внимание на още нещо. Свети Кирил успява да създаде една азбука, която се налага на триезичната ерес със своята мощ като културно послание. Освен това, в тази азбука основен акцент е нещо, което гради фундамента на православието. Подчертавам, на православието, защото католицизма израства в недрата на православието. Това е идеята, че Христос, че Исус всъщност, по-точно, е човек-бог. Че двете същности в него са в неразривна връзка и няма надделяване на една от същностите. Борбата на Кирил е титанична. Малко преди да умре, той диктува текста, насочен на своите ученици против арияните, които твърдят, че Христос не е Бог. На базата на тая арианска ярост, както я нарича Кирил, се раждат идеите на исляма, според който Христос е един от великите пророци, но не е Бог. Това е теза и на юдаизма. От друга страна се появяват монофизитите, които твърдят, че Исус е Бог, а човешката му същност се губи като капка в морето в божествената. Те затова се и наричат монофизити, защото твърдят, че само божественият статут на Христос е водещ. Между тях се намират умерените ариани, които твърдят, че Христос, че Исус, извинявам се пак, не е единосъщен с Бог Отец, а е подобносъщен. Схващате ли тънката разлика? Значи, то е сътворено същество, то е съвършен, но не е Бог. И идва мощната вълна на православието, която твърди, че едно същество може да бъде едновременно и Бог, и човек. Не знам дали схващате дълбокия демократизъм на тази културна идея. Тя дава възможност на всяко човешко същество да върви по пътя на Христос и да се опита чрез съвършенство и подвижничество да достигне божествен статут. Невероятно за времето си прозрение на отците, създали фундамента на православието. Разбира се, във времето всичко започва да се, как да кажа, изкористява. Появяват се отвратителния свещеннически клир, порочните епископи и тогава духа на автентичното православие се възражда в движението на богомилите. И тук още един момент искам да изясня. Погледнато отстрани, учението на богомилите е много различно от учението на учителя Бен Садуно. Първо, защото учителя обожествява света, който ни заобикаля. Той твърди, че красотата на Бог е в света около нас. И това много напомня идеята на свети Августин, че света, който ни заобикаля, е знак за божествената премъдрост. Тоест, в учението на учителя има много мъдрост,
То е синтезирано по невероятен начин и затова е толкова привлекателно. Второто, което е важно да кажем за разликите, е, че при богомилите съществуванието в този свят е оценено като страдание. И тук научните среди твърдят, че това е манихейство по същество. Но манихеите имат съвършенно друг възглед за битуването в света на страданието. Можете да видите химна на манихеите. След малко, като привърша, ще ви покажа двете книги, които можете да видите, за да обогатите в това отношение знанието си. За богомилите съществуването в този свят не е страдание, а път на усъвършенстване. Запомнете го. Тоест, човешкото същество може да постигне божествената същност, само вървейки по пътя. А за манихеите трудно може да се каже дали те предполагат един път на усъвършенстване. Макар че мани чрез поезията си и чрез някои свои текстове загатва за тая възможност. Но неговите последователи, след като са му удрали кожата и се напълнили с слама, някак си са забравили за тая възможност и поставят акцента върху страдание. Практически учителя казва така: живей, радвай се на живота, същевременно опитай се да бъдеш съвършен и добър в този прекрасен божествен свят. Нещо, което е различно от богомилския възглед. Поне доколкото ние имаме някаква информация за богомилите. Пак казвам, информацията за богомилите до нас идва от записите на инквизицията и от фалшифицирани текстове. Мои колеги изследователи, специалисти по богомилство, старобългаристи, твърдят, че всички текстове, които днеска се приписват на богомилите, са или фалшифицирани, или грешно записани. Включително и така наречената тайна книга. Аз не съм специалист в тази област и не мога да твърдя кое е верно. Но имам скепсис към всичко писано от богомилите и за богомилите, защото там няма сигурност. Пак казвам, евангелията са основата, за да ги разберем. Връщам се към величието на богомилската идея и на учителя в два аспекта. И богомилите, и учителя поставят в центъра на света темата за любовта. Защо за богомилите съм сигурен? Защото в Евангелията Христос изрично и без всякакво съмнение, Исус, пак сбърках, Исус всъщност, без всякак, т.е. това е неговото човешко представене в нашия свят, без всякакво съмнение твърди, че любовта е еманация на божественото присъствие в нашия свят. И когато ти любиш, както казва Христос, ти си свързан с Бога. Да не говорим за учителя, който поставя темата за любовта в основата на всичко това. Бог никога не съди, цитирам го. Той е любов.
Няма същество, което да е по-близо до вас от Бога. Бог е любов, която трябва да опитате вътре в себе си. Това е много важно. Идеята за приемането на Бог в себе си. Когато приемеш Бог в себе си, ти не се ли превръщаш в Негов представител, евентуално в Негов син? А при богомилите това е ключова идея. Приемайки Свети Дух чрез ритуала с Евангелието, поставено на главата на богомил, това не е ли всъщност идентификация с света на Исус, който е всъщност свят на Божественото? И тук бих искал да обърна внимание на следното. Цитирам Евангелието от Йоан. Юдеите му отговориха и рекоха: не за добро дело е с дело с камъните замеряме, а за богохулство и за това, дето ти, бидейки човек, правиш се на Бог. Исус им отговори: не е ли писано в закона ви? Аз рекох: богове сте. Ако той нарече богове ония, към които бе отправено Словото Божие, и не може да се наруши писанието. Това е в Евангелието. Йоан допуска обожествяването на човешко същество. Още по-твърдо, глава 17 от същото Евангелие: аз им предадох Твоето Слово и светът ги намрази, защото те не са от света, както и аз не съм от него. Виждате ли темата, която в цялата четирикнижна общност присъства? Христос постоянно заявява: аз не съм от този свят. Тоест, аз съм от небето. При богомилите със сигурност знаем, че те наричат себе си небесни жители. Тая обща връзка е много очевидна. Но ето какво продължава Исус в своето изказване. Те не са от света, както и аз не съм от него. И славата, която ми бе дал, обръща се към Отеца, аз дадох тям, за да бъдат едно, както ние сме едно. В евангелския текст, каноничния, православния, се допуска нещо, което богомилите после практикуват. Според мен, това е хипотеза вече. Че може чрез приемането на Свети Дух, когато си съвършен и си извървял пътя на подвижничеството, ти да се превърнеш в своеобразен Исус. Т.е. да носиш Божественото в себе си. При учителя подобни по-крайни твърдения аз не съм открил, но вижте какво твърдение открих. Ето защо, когато Бог е вътре в теб, не го ограничавай. Дай му абсолютна свобода вътре в теб, за да ти даде и той абсолютна свобода у себе си. А че ако внимателно разсъждаваме върху тази част от една от неговите лекции, можем да стигнем до извода, че може би и той допуска божествен статут на съвършено, извървяло пътя си човешко същество. Всичко това до тук изброих, за да подчертая колко е важна темата за любовта в движението на богомилите и след това при доктрината на учителя Бен Садуно. Връщам се към глаголицата, и понеже Асен каза, че трябва да бързам, понеже време за обяд наближава, искам да обърна внимание на следното.
в публичното пространство ще прочетете невероятни тези за това кой е създал глаголицата и какво представлява глаголицата. Включително там пише, че е древна тракийска писменост. Аз лично се съмнявам, че траките някога са имали писменост. Няма как да са имали и поне един пасаж от тракийска писменост да не е останал. Значи това за мен е нонсенс. Траките са ползвали, както прабългарската държава 100 века, гръцката писменост за своите държавни дела и то в един по-късен етап. По принцип, според мен, тракийската култура е безписмена култура, култура на мнемоническите текстове. Има такива култури, познати са и в сегашно време ги има, където писменият текст се счита за недостоен да бъде запомнена сакралната плоскост на културната общност. Другата теза е, че критското линеарно писмо 1 и 2 са в основата на глаголицата, също абсолютно несъстоятелна. 19 век група руски учени твърдят, че глаголицата произлиза от старогрузинското писмо Хуцури и така. Няма да ви изброявам всички подобни тези. Още тук абсолютно категорично ще заявя, че глаголицата е създадена от един човек, изключително ерудиран, с невероятен усет към езика и с огромни познания в древното знание, което днеска ние наричаме езотерика. За мен абсолютно безспорно е, че автора на глаголицата е Константин Кирил Философ и мисля, че ще ви го докажа много лесно, като ви посоча основните неща. Глаголицата, според мен, е създадена, за да утвърди православния култ към богочовека Исус. Абсолютно съм убеден, че Константин Кирил Философ е бил обладан от идеята, че трябва да се бори срещу арианите с всички средства. Именно поради тая причина е вградил в глаголицата изображението на Исус чрез двете графеми. Виждате ги. Така се изписва името на Исус в глаголическите текстове. Графемата И е триъгълник горе и кръг долу, а графемата С е обърната. Всеки, който познава отчасти хералдиката, семиотиката на графичните знаци, няма да влизам в по-дълбок коментар, ще разбере, че тук е разказано как Сина Божий слиза на земята и как се възнася. Защото кръга в културната традиция е символ на божествените сили, на божеството, на запазената тайна, на целостта на космоса и така няма да продължавам. В астрологията кръга и кръга с точка в средата е символ на Слънцето. В алхимията кръга и кръга с точка в средата е символ на златото. А златото е един от символите на Слънцето, като веднага ще се сетите, че и Слънцето, и златото са символите пък на Бог Отец. Защото ореола, който представя светостта, е кръгъл и златен. Елементарно, няма смисъл да влизам в детайли, който се интересува повече, може да
прочете, ще ви посоча два източника. Сега бих искал да ви посоча другото назоваване на Божия син. Спас, което буквално значи спасител. В този случай символиката е на преминаване към небесната същност. Този елемент вече отпраща към темата за спасението, възкресението, саможертвата и както искате нататък го кажете. Не може една азбука, която е открадната от някъде, която е компилирана от някого, да има толкова строго премислена символика. Продължавам нататък, съжалявам, може ли помощ? Сега ще ви посоча как изглежда абецедара, т.е. азбуката, в нейната поредност. Защо е важно това? Защото в мисля, че е третото. Да. Да. Благодаря. Ето азбуката в нейната поредност. Това е поредността на азбуката, глаголица, според Кирило-Методиевската енциклопедия, съставена и издадена от БАН. Защо правя уточнението? След малко ще кажа. Защо е важно да видим поредността на тази азбука? Защото азбуката още от Гърция, от гръцкото, гръцкия в византийски вариант, християнски доктринален модел, е символ на космоса и на Бога. Спомнете си израза от алфата до омегата. Аз съм алфата и омегата. Това значеше, аз съм целия свят, аз обхващам целия свят, аз съм Господ, съдържащ целия свят в себе си. При нас имаме израза от А до Я, т.е. всичко. От А до Я е вариант на гръцкото от алфата до омегата. Подредеността на буквите представя космоса в неговата цялост и идеята за хармонията на космоса. Какво забелязваме при тази подреденост? Вижда ли се при вас Отец? Буквата О е 17-та. Поредността на буквите, така както са дадени, представят 33 функционални знака. Сега в някои от изданията на глаголицата знаците са 34, в други текстове знаците са посочени като 32, например в азбучната молитва, но по принцип тук учените от Българската академия на науките и Института по кирило-методиевистика са се спрели на 33, като са изнесли Ю извън сакралната част на азбуката, а след това са посочили и така наречените служебни знаци, това са юсовете или носовките и ижицата. Това са знаци, които нямат функционална стойност в основната част на глаголицата. Ако ви попитам защо е решено, че знаците са 33, предполагам, че част от вас веднага ще се сетят. Може ли някой да...
Браво, точно така, Христос. Христос е центъра на тази азбука. И е логично функционалните знаци да са 33. Още повече, че със сигурност подредбата и присъствието на знаците до 23-я знак ги имаме поради сигурността за числовото им съответствие. Всеки графичен знак има число. Учените са доказали, че до 23-я знак съответствието и самия знак са сигурни. След това може да има някакви размествания, но по принцип до 23-я знак можем да кажем, че е теория, а не хипотеза, че това са сигурните знаци. Когато говорим, значи, за една глаголица от 33 знака и видим в средата думата О, с която започва названието на Бог Отец, какво си мислим? Това е центъра, нали така? 17 от началото и 17 от края към О. В християнството, ако някой от вас е чел, например, псевдо-Дионисий Ероапагит, ще се сети, че псевдо-Дионисий постоянно подчертава, че Бог е кръг, че Бог е център и че фактически всичко, което илюстрира като графика Бог, е кръг с център. Ето ви пример как свети Кирил философ, Константин Кирил философ, е представил божествената същност на Отец чрез подредбата в своята графична система. Още повече, че тук с изненада откриваме една особеност. Първата буква. Как звучи? Спомняте ли си? Аз. Аз. Не, няма да казваме другите. Буквата О как се нарича? Он. Буквата Я. Я. И прочетете го заедно. Аз. Онят. Схващате ли? Когато Моисей пита Бог, кой си ти? Бог му отговаря. Аз съм онят, който съм. Ерудицията на Константин Кирил философ е толкова силна, че успява така да организира глаголицата, че тя да ни говори не само графично, но и звуково. И тук отиваме вече към следващия момент. Историята на представянето на Бог Отец е ясна. Какво се случва с представянето на Бог Син? Бог Син има едно предназначение да слезе на земята, да изтърпи кръстните мъки и да спаси човечеството от първородния грех. Ключов елемент тогава какво ще бъде? Кръста, естествено. Може ли да ми помогнете? А, да. С трите кръста. И тук обръщам внимание на следното. Докато кръга, който е символ на Бог Отец, на хармонията, е доминираш в графиката на глаголицата. Над 50 случая има с кръгове в буквите и над 100 полукръга и дъги, то кръста в глаголицата се появява само в 3 случая, забележете в 3. Колко е важно това. По същия начин триъгълника се появява в
Много малко случаи също. Това е идеята за Светата Троица. Това е таинството на православието. И трите случая на появата на кръста са скрити. Нямаме изразен кръст. Първия случай е първата буква. Виждате, нали? Да не ви посочвам. Това е скрит гръцки кръст. Втория случай е по-любопитен. Буквата К. Буквата К е само дясната страна. Разбирате ли? Ето това е буквата К. Тук съм реконструирал чрез огледален образ, за да се разбере защо е представена по този начин. И последния кръст е кръста Тао, ето го, който е вграден в триъгълник. Това е историята на Исус, който слиза на земята, изтърпява кръстните мъки и кръста Тао като символ на възкресението и спасението още от древен Египет символизира спасението на човека от първородния грех. В този смисъл би трябвало да очакваме нещо особено в подредбата на тези букви и то се оказва верно. Буквата К, с която на старобългарски се изписва кръст, е 13-та. Предполагам, че това ви напомня броя на участниците в тайната вечеря. 12 апостоли и Исус, техния учител, водач, Бог, както искате го наречете. Същевременно обаче, от буквата К до Я са 21 графични знака. Може би някой от вас знае какво символизира числото 21 в нумерологията. Спасение, висше благоволение, съвършенство. Какво всъщност получаваме ни чрез кръстните мъки на Христос? Спасение, висше благоволение и съвършенство на духа, ако повярваме в Него. Значи, ако някой от вас още се съмнява, че Константин Кирил философ е автор на глаголицата, предполагам, че вече е убеден, че глаголицата не е открадната от някъде, не е сбирток, както се казва, от графеми, а е дълбоко премислен културен акт. И тук стигаме до още по-любопитен момент. Ако си извадите телефоните и разделите 13 на 21, ще видите, че тук имаме пропорциите на златното сечение. 0,601 и така нататък. Няма да обяснявам за златното сечение, правил съм го хиляди пъти. Ако някой се интересува, може да прочете, ще ви покажа откъде. Златното сечение е символ на божествената хармония в космоса още от дълбока древност. И ако някой каже, че тази азбука не е премислена, не е гениално решение на един мъдър човек, повярвал в своя Бог, неговия син и Светия Дух, просто има нужда от помощ, според мен. Глаголицата е едно от най-великите творения на човешкия дух.
И когато във Виена аз случайно попаднах на една църква, наречена на Свети Кирил и Свети Методий, с изненада разбрах, че в нея се водят занятия на деца по ислям, че от време на време юдейската общност се събира там. Това е величието на съвременния свят. Не да отречеш някого, а да разбереш мъдростта на всички, защото според мен Константин Кирил е познавал добре и юдаизма, и исляма, и предхристиянските вярвания, които след това са се отлели в православието, и ранните християнски вярвания. Нищо случайно няма в неговото дело. Още по, как да кажа, шокиращо е, че той, завършвайки своето дело, умира. Като че ли Христос се е отлял в нова човешка история. Господ си го прибира при себе си. Точно когато делото му е получило благословение от папата. И тук една хипотеза ще направя. Не мога да твърдя, че това е истина, но вътрешното ми усещане говори, че може би е така. Според мен точно тая сила на глаголицата да бъде божествена азбука е довела до там, че богомилите, които гледат с пренебрежение на материалното, включително и на всичко написано, има такива сведения, са преписвали Евангелията. Според мен те са преписвали глаголическите Евангелия. Те са правили разлика, но може и да не съм прав, аз не обичам да абсолютизирам неща, в които не съм убеден. Но според мен те са правили разлика между глаголическите Евангелия и кирилските Евангелия. И тук се позовавам на изследванията на Константин Иречек, който за мен е добър историк. Кой съм аз, че да го определям, но аз му вярвам, хайде така да се каже, който твърди, че богомилите са ползвали Методиевия превод на Евангелията. А той, според всички доказателства, първоначално е бил написан на глаголица. И тук е един спор за кирилицата и глаголицата. Дали Константин Кирил философ е създал и глаголицата, и кирилицата? Няма съмнение, че първо е създадена глаголицата. Има много доказателства, няма да ги изброявам. Палимпсести, абецедари, които са първо на глаголица, и появата на глаголически букви в кирилски текстове, обратния вариант изобщо не е откриван никога и така нататък. По-важното е, според мен, друго, че глаголицата, която се превръща в материален, графичен знак на божественото, е била приета от богомилите. Защото за тях е много трудно да приемат какъвто и да било графичен знак. Припомнете си в Евангелието. Христос пише нещо по земята, е казано в Евангелието. Като че ли някой пише върху пясъка и след малко водата ще дойде и ще го отмие. Тоест, в Евангелието писаното, освен казаното, е някак си втора категория. Поначало в свещените книги словото е естетизирано и под, на устното слово на по-високо ниво. Това е така, защото
ако в Стария завет видите, Бог обикновенно казва, Бог обикновенно заповядва, имам предвид Бог Отец, това е строгия Бог, който може и да накаже. Само едни скрижали, написани с Божия ръка, има. И те са оставени за посветените. Масово хората нямат достъп до написаното с Божия ръка. Това много напомня исляма, където пък хората дори не могат да чуят Божието слово, защото то се препредава чрез пророка Мохамед. Значи, Бог е толкова далеч, че нямаме никаква връзка с Него. Вижте колко е демократично християнството, представяйки връзката с Бог чрез общуването с Неговия син на земята. Ти можеш да го чуеш, можеш да го последваш, можеш да хапнеш с Него хляб и риба. Тоест, един друг поглед към общуването с Божеството има. И тук отварям само една скоба. Златното сечение, така както е имплементирано в глаголицата, много напомня за астрологическия модел на Слънчевата система. Обръщам внимание, без да говоря повече, приключвам. Слънцето е центъра на системата според представите на тогавашните хора. Земята, наблюдавана от Слънцето, открива една особеност. Хората на Земята. Венера изгрява сутрин и тогава е зорница и залязва вечер. И тогава е вечерница. Тя залязва на запад. А още от древен Египет залеза на запад е смърт. И всеки ден тя изгрява и залязва. На кого напомня това? На Слънцето, естествено. Затова и Питагор нарича Венера малкото слънце. Това е ясно. По-интересното обаче е друго. Че годината, венерината година и земната година са в съотношение на златното сечение. 8 венерини години се равняват на 5 земни години. Ако ги разделите, ще видите, че пак се получава пропорцията 0,601. Така и 19. Какво, и с това завършвам, за да не ви отекчавам повече. Какво бих искал да обърна внимание? Цикъла на Венера, сближаването му със Слънцето, изписва пентаграма според астролозите. И сега, ако се върнете към учението на учителя Бен Садуно, ще разберете защо е толкова важен пентаграма в неговото учение. Значи, този астрологичен цикъл на Венера, който на определен период от време, в рамките на 8 години се осъществява и очертава в астрологическата карта петолъчката, е фактически символа на любовта. И човек започва да се чуди, абе космогонията на богомилите, защо говори за един син или ангел, близък до Бога, който пада, па после се връща. Защо, например, според някои текстове, богомилите се молят 8 пъти, като са отворени 5 врати на дома? И почва съвсем да си казва, тук нещата не са случайни. От тук и грешното вярване, че Венера, която някои наричат, спомнете ли си как?
разказах малкото слънце, но има още едно название, което дава сила срещу тия, сила на тия, които се борят срещу богомилството. Луцифер. Луцифер. И тия, които се борят срещу богомилството, започват да казват: да, ама богомилите обожествяват дявола. Тук става едно жестоко смесване. А всъщност Венера, видяна като малкото слънце, е символ на любовта. И с това завършвам. Любовта между слънцето и Венера в астрологически смисъл, в глаголицата е представена чрез центричността и чрез златното сечение като част от една азбука. Съжалявам, че може би прекалих с времето. Да, ужас!